сега да видим как вървят нещата около Тракийската гробница в село Караново, където бе скрита или открита. Първо, първо се е скриви. Да. И сега я откриваме. Точно така. Където беше открита безценна колесница. По-старо... Как ще откриеш, ако не я скриеш? Точно така. Мисли ги малко тия неща. По-старо ти си я скрил при три века. Вместо да съхраним това богатство, колесницата е оставена произвола на атмосферните условия. Кой е отговорен за това, ще ни разкаже Ева Веселинова. Приказната колесница, открита край село Караново, те не забрава и е заплашена от унищожение. Проблемът е с източна могила Караново, обект открит през 2008 година. Това е най-старата гробница от римската епоха на целите Балкани. Тя датира още от първи век от новата ера. Тази гробница е на тракийски аристократ, който е играл важна политическа роля и е бил много добре познат и на римския император. От 2014 година могилата се руши, никой не я поддържа. Има теч в временното покритие, вследствие на което върху колесницата и ритуалните площадки капе вода. Самия могилен насип е започнал да се разпада, а самата зидена гробница е разцепена на две. Вече сме край Нова Загора, село Караново. Източната могила се намира на половин километър до селото. Ето я тук, нека сега да проверим има ли някой горе. Добър ден! Поздрави, господари на ефир! Тук сме, за да видим този велик археологически обект. Може ли да ни разкажете малко повече за него? Ами тук разкопките започват 2008 година, като те са спасителни след интервенции на иманяри. А както нагледно се вижда, са открити скелети на два коня, колесница, която е четириколка с твърдо окачване, 1,20 м диаметър на колелетата и 12 спици. От 2008 до сега музеят Нова Загора стопанисва това място. Да. Какви са грижите, които се полагат? Вижте сега, първо трябва да започна от там, че аз не съм специалист в тази област. Временно съм назначена от ноември месец миналата година. Добре, какво се случва зимата с всички тези находки? Те си остават тук, така ли? Да, абсолютно всичко се остава на място тук. Да се консервира по някакъв начин, за да се предпазва от външните условия? Не съм специалист. А как се популяризира този обект? Реклами, брошури, билетчета... Брошури не мисля, че има. А, що? Как разбират хората за него? Никак. Всеки публикува нещо във Фейсбука си оттам. Рачков, ти публикуваш ли за могилата? Да, да, всеки ден. Да видиш как валят лайковете. Легените къде са, които са тук, когато вали дъжд зима? Няма да отговоря повече нищо. Това са... Вижте сега, аз съм на работа тук, съгласете се. Добре, вашата работа е да ни кажете дали тук, на този обект, когато вие го отваряте, за да го виждат хората, има легени или няма, когато вали дъжд. Ми както виждате, няма легени. Има, има! Всеки ден ли си мислите, че аз ги свалям? Тоест никога няма легени тук. А, не, лъж. Нали казват? Я си помислете още веднъж. Ами сега имало е. А защо са тези легени? Ама чакайте сега, кажете тези легени от римската епоха ли са или от китайската? Кажете сега. И какво правят тук? Китайската са истина. От китайската. Добре. Защо се слагат тези легени? Каква предпазна мярка са те? Нищо не мога. Нищо няма да отговоря повече. Или ги слагате? Няма да отговоря повече. Кога ги слага? Директора на музея или идва и ги слага? Или вие лично? Извинявайте, Пейчев, че така таковам от господари на ефира са. Тук ме притискат. Задаваме ви въпроси. Да. Ето, давам ви. Поздрави от господари на ефира. Можем ли да разговаряме с вас, тъй като госпожата тук каза, че вие сте отговорни за обекта? Този обект е на Министерството на културата. Вие като исторически музей Нова Загора, каква отговорност носите за този обект? Единственият човек, който поддържа този обект, без да носи отговорност за този обект, е директора на историческия музей. Точно за това искаме да разговаряме с вас. Да ни разкажете какво се случва тук. Да разговарям с вас. Ама господин Пейчев, срамно е да сте директор на историческия музей в Нова Загора и да не желаете да поемете отговорност за поста, на който се намирате. Вижте, как ще ме докажете, че господин Пейчев отговаря за този обект? Питайте собственика, Министерство на културата. Бихме искали първо да имаме вашето мнение. Не искам да разговарям. Не искате, ама Ева Веселинова май не е съгласна с вас. Звънният номер е зет. Но след известно време, директорът Пейчо Пейчев реши, че май е по-добре да се срещне с нас. Ходихме малко да разгледаме вашите исторически забележителности. Освен легените, които видяхте, другото харесва. Да, легените хични ни харесва обаче.
Това е положението. Значи тази гробница е първо с неуреден статут. Извършени са десетки закононарушения. Уникален директор! Уникални легени! Четвърти век преди Христа са тия легени, господин Бацин. Не, бе, от този век са китайски. Не е верно, прани са тогава. Хората по това време са прани много. Искам да питам, кой отказва среща с Ева Веселинова? Кой отказва среща? Както каза директора, това е положението. Това е положението. Така каза директора. Кога? Това е преди малко. Затова вместо тракийска колесница ще гледаме китайски легени. Скъпи приятели, такова отношение към историческото наследство е възмутително. Докато се разберат кой трябва да поеме отговорността и грижата за този обект, последствията за уникалната колесница могат да станат необратими. Съвсем скоро ще разберете с какво се оправда директорът на Историческия музей в Нова Загора. Съвсем скоро!